С история и опит от 15 години като представител на висококачествена марка автомобилни бои от група, идваща от Федерална република Германия, с история на развитие над 150 години, групата БАСФ, ние успешно си сътрудничихме с много международни автомобилни компании на пазара в Виетнам, като BMW, Mercedes, Audi, Toyota, Hyundai, Nissan и Ford. В този процес на сътрудничество, предоставянето на професионални обучителни услуги по глобални стандарти ни помогна да научим ефективни научни методи за управление от чужбина. Това ни вдъхнови да мечтаем за марка автомобилни бои, произведени в Виетнам. През 2018 година решихме да инвестираме в модерна фабрика по международни стандарти в сътрудничество с водещи световни химически компании като BASF, Bayer, Convestro, Денит Бейке за развитие и прехвърляне на технологии за автомобилни бои с международен мащаб и виетнамско-германски автомобилни бои. Се роди, утвърждавайки нова вяра в технологията на автомобилните бои, произведени в Виетнам.